Добро утро! Това е подредбата, която правя за днешните рожденици, родените на 3 февруари, за да проверим какви събития ви очакват и каква ще бъде енергията за до следващия рожден ден. Използвам тук две колоди, тази на 78 врати и The Light Seer's Tarot. И една карта от ангелските напътствия. Така че да започваме да напрочита на картите. Какво имаме? Започвам с най-горните карти. Имаме крал на жезлите, петица жезли и асо чаши. На пръв поглед виждам една доста бурна година, свързана с конкуренция, с много борби. И вие ще бъдете водачи в своя живот, вие ще бъдете лидери във вашия живот. Виждам, че така ще искате да бъдете да управлявате живота си и да бъдете така много видими и много да бъдете видими и да бъдете водачи и в работа, и в личен живот. За дамите виждам тук много борба и конкуренция за вашето сърце. Виждам една нова любов, която ще се появи. Ще има много борби, много препятствия по пътя на тази любов. И поява на огнен мъж, възможно е да е от зодия Лъв или по някакъв начин да бъде свързан с чужбина този човек. Но като цяло виждам препятствия, борби и конкуренция. През годината ще трябва да калявате характера си и да се научите да отстоявате позицията си и да бъдете водачи и лидери в живота ви и в професията ви. Трябва да работите върху вашите емоции, върху вашите чувства и така да се научите да ги изливате, да говорите открито за тях и да ги показвате. Другите карти какво говорят? Сякаш сте затворени във вашия си свят и не желаете да се открехнете. Някак си стоите и не желаете да излезете от вашата клетка, от вашата черупка. Но, мисля, че ви предстои едно много екзотично пътуване до някоя интересна държава и ще го осъществите това нещо и това ще ви донесе голяма радост. Определено по шестица мечове възможно е да търсите билети, да търсите дестинации, интересни дестинации и то по някакъв начин свързани с Африка. И двете карти говорят за Африка. Вижте краля на жезлите тук и шестица мечове, така че възможно е някой от вас наистина да пътува до Африка буквално. Но или някъде в някаква топла страна, интересна екзотична страна, но мисля, че няма да бъдете сами, ще си прекарате много добре и ще излезете от това състояние на деветка мечове. Вие сте затворник на вашите мисли. И това нещо ще ви се отрази много ободряващо, това пътуване ще ви се отрази много така ободряващо и много оптимистично. Ще ви зарадва. Картите наистина така показват едно разчупване,
пътуване до екзотична страна и до така. Но ще имате препятствия през годината. И трябва да се научите да показвате емоциите си и чувствата си. Ангелското послание, което изтеглих за вас, е така, е служене. Душата ти купне да служи с радост и да се къпе във вечния поток на божествената благодат, на Божията благодат. Той непрекъснато, непрестанно ти носи всичко, от което се нуждаеш, съсредоточи се единствено върху този поток на даване и получаване във всяка ситуация, във всичко, което правиш. Така че тази карта много си кореспондира ето с тази тук с чаши. Фокусирай. Така, малко трудно фокусира телефона ми. Да, ето сега да. Така че намерете баланс в даването и в получаването през годината. Наистина ще бъде така на фокус този баланс и открехнете така вътрешните ви купнежи и се насочете към така, към творческо занимание и към свободно изразяване и изливане на чувства. Това виждам през годината до следващия ви рожден ден, така че пожелавам ви прекрасна година